Някой да ми обясня как няма ляво, няма дясно. Дайте всички заедно да се гушнем, да се превърнем. А вие сте ляв. И така, аз съм ляв човек, прогресивен, демократ, социалист. И не мога да бъда част от екипа на едно либерално, неолиберално и не знам още какво правителство. Няма как да си изпълнявам и задълженията по закон, защото в закона пише, че аз трябва да следвам приоритетите на правителството. Вие знаете ли кои са приоритетите на това правителство? Може ли да ми кажете три приоритета? Мога да ти кажа 100 приоритета, които правителството изброи. Всички знаеме приоритетите на правителството. Това, че на тебе ти се иска да не ги знаеме и ти не ги знаеш, е друг въпрос. Къде ви кажат? Не, искам вие да ми кажете като един от най-добрите политически наблюдатели и анализатори на нашата територия. Не, не, аз не съм консултант на областната управа, така че няма да ви казвам никакви приоритети. Ами, затова ви казвам, не само вие. 6 милиона българи не знаят това правителство с какви приоритети дойде. Кое? Е, кога Аризова каза, че тя не знае приоритетите, та ти преиначаваш думите на Аризова. Ето това е един леворезбен булшевик. Е така, е таки ще са всичките на Радов. Тя казва, аз не съм ти консултант. Той вика, ама не само ти не знаеш, а 6 милиона не знае ли. Вижте как обръща думата. Е, това е типична булшевишка манипулация. Тя не казва... Няма да ви казвам никакви приоритети. А не, че не знае какви са приоритетите. Ама той... Тя му казва едно, той чува друго. Не, не, аз не съм консултант на областната управа, така че няма да ви казвам никакви приоритети. Затова ви казвам, не само вие. 6 милиона българи не знаят това правителство с какви приоритети дойде. Затова ви казвам, не само вие. 6 милиона българи не знаят това правителство с какви приоритети дойде. 6 милиона българи не знаят... Няма да ви казвам никакви приоритети. Затова ви казвам, не само вие. 6 милиона българи не знаят един от най-добрите политически наблюдатели и анализатори на нашата територия. Не, не, аз не съм консултант там. Може ли да ми кажете три приоритета? Те чаха да ви кажат. Не, искам вие да ми кажете като един от най-добрите политически наблюдатели и анализатори на нашата територия. Не, не, аз не съм консултант на областната управа, така че няма да ви казвам никакви приоритети. Затова ви казвам, не само вие. 6 милиона българи не знаят. Казвам, не само вие. 6 милиона българи не знаят това правителство с... Управа така, че... Пах ти манипулатора! Затова ви казвам, не само вие. Комунисти! 6 милиона българи не знаят това правителство с какви приоритети... Ще ти се, ама всички знаеме, да тебе букука!